Здравейте! Ще поговорим днес за ретроградния Меркурий, който започва на 26 и продължава до 20 март под знака на Рибите, като преди това и след това една седмица се усеща ретроградната сянка. Това е емоционален период, интуитивен, мечтателен и малко разсеян. В астрологията ретроградния Меркурий е време да преразглеждаме, да преработваме, да завършваме на вече започнати важни неща. Време, в което също може да подновите комуникация с някой, с който сте се скарали. В знака на Риби комуникацията става по-символична, по-чувствителна, отколкото логична. Мислите могат да бъдат креативни, но объркани, разговорите да бъдат двусмислени. Какво да очаквате в общ план? Този период е като време, в което може да се развалят технологиите, интернет да се забави, но не защото всичко умира, а защото системата дава бъгове. Подходи с повече търпение, провери съобщенията 2 пъти, договорите, остави време преди важни решения и използвай този период за вътрешно прочистване и креативна работа. Как ще се отрази на всеки знак? Овен, осъзнаваш стари разговори, които трябва да приключат, повече слушай и по-малко спори. Телец, връзките, приятелствата могат да изискват преглед, не бързай да изключваш. Близнаци, комуникацията е твоят домен, но сега е лесно да бъдеш погрешно разбран. Формулирай ясно своите мисли. Рак, емоции, минали чувства излизат на повърхността. Приеми ги, но не взимай решения по техен натиск. Лъв, финансови разговори, доверие могат да се объркат. Преговаряй фактите по 2 пъти. Дева, в близките отношения слушай повече, отколкото да говориш. Това ще ти даде преднина. Везни, грижа за енергията и рутина е ключът. Забавяй хаотичните планове. Скорпиона, творчеството и страстта могат да се събудят, но бъди търпелив в личните разговори. Стрелеца, семейни теми, домашни чувства могат да излезат на дневен ред. Обработвай ги с внимание. Козирог, недоразумения могат да засегнат работата. Повтори важните детайли. Водолей, финансови въпроси и самооценка. Обмисляй преди да действаш. Риби, върху теб това влияние ще е най-силно. Интуицията е мощна, но проверявай реалните факти преди да вярваш на първото усещане. Какво да избягваш? Подписване на важни договори, големи покупки, започване на проекти от нулата, пътуване без план. Какво да правиш? Превърти мислите си, важните въпроси, довърши старите проекти, анализирай стари отношения, слушай сънищата и ако искаш да възобновиш отношения с някой, сега е момента. Как се вписва астрологията? Ретроградния Меркурий идва точно след слънчевото затъмнение във Водолей.
преди серия от големи планетарни аспекти, тази пролет, тази ретроградност е още един шанс да прегледаш нещата, които са започнали преди. И общо взето в този период повече слушайте интуицията си, внимавайте с това, което казвате. Понякога може да бъдете разбирани погрешно, разговорите да бъдат изтълкувани не както трябва, тъй като аз съм зодия Близнаци. На мен Меркурий, когато е ретрограден, винаги ми влияе много и затова избягвам да започвам нови неща, както и често се случва, понякога се скарвам с някои хора точно по време на ретрограден Меркурий, а пък други се завръщат от миналото. Това са моите лични наблюдения. Вие може да споделите в коментарите как ви се отразяват по принцип ретроградните Меркурии, независимо в кой знак се падат, и този по-специално как ви се отразил. Или ако сега го гледате клипчето, може да сте предупредени и да се върнете след като мине периода, да споделите как ви се отрази той. Така че запазете видеото и ако ви интересува астрологията, тарото, може да ме последвате за още видеа. До скоро!